Пресконференция за напредъка на проекта събиране, пречистване и отвеждане на пречистените отпадъчни води на агломерация Несебър, Слънчев бряг, Равда, имащ за цел разширението и модернизацията на пречиствателната станция Равда и дълбоководното заустване на пречистените отпадни води, се проведе на 18 ноември в офиса на проекта, който се намира в новия Несебър на улица Гоце Делчев номер 2А. На пресконференцията присъстваха представители на РИОСОФТ Бургас, ВиК специалисти, Леонид Лозанчев, представител на фирмата изпълнител, която ще изгражда колекторите и канално-помпените станции, служители на общинска администрация, както и граждани на община Несебър. Виктор Борисов, заместник-кмет на община Несебър и ръководител на екипа за управление на проекта, отчете напредъка по него. По думите му, 5 месеца след старта на проекта и първата копка вече е направен пълен инженеринг, издадени са всички разрешителни за изграждане на колектори и канално-помпени станции, като до дни решението трябва да бъде публикувано в Държавен вестник и строително-монтажните работи да започнат. По отношение на втората част, изграждането на така нареченото дълбоководно заустване, вече са положени част от тръбите по морското дъно, транспортирани са необходимите строително-монтажни материали и се работи по отстраняване на скали и неравности по дъното. Според Виктор Борисов, за сега работите вървят по предвидените срокове, няма забавяне и се очаква проектът да завърши в срок, който е 30 ноември 2014 година. Проектът се реализира в два етапа – полагане на тръби за дълбоководно заустване и разширение на капацитета на пречиствателна станция Равда. 18 и 19 ноември са определени за информационни дни, където в офиса на проекта на улица Гоце Делчев номер 2А всеки жител на общината ще може да получи информация на място как вървят строителните дейности и какви ще са ползите от реализацията на амбициозния проект, който е сред най-важните в инфраструктурно отношение за община Несебър.